Случва се на всеки, на повечето. Не, аз не се оправдавам. Крада всеки петък. Един път откраднах в сряда. А даже нямах и повод. А той мъжът ми направо е във възторг. Откраднете време за себе си. Баници Белла. По традиционна рецепта от точени кори. Готови за нова време. Баници Белла. Баници за семейството. Време за теб.